Радвам се, че за поредна година имам честта да бъда и да открия днес тази годишното изложение на всичко, което е ново в земеделието и на всичко, което представлява интерес за земеделските производители в България. Форум, който дава посоката на къде върви земеделски отрасъл, какви са иновациите, какво можем да видим, какво можем да приложим, идвайки тук, разглеждайки всичко и участвайки в отделните събития. 2020 година е ключова за земеделския отрасъл не само в България, в целия Европейски съюз. Година, в която очакваме да бъде определен бюджета за новата ОСП. Година, в която очакваме, а Министерството работи в такъв план, до края на годината да представим националния стратегически план на България за новия програмен период. Година, в която трябва да намерим заедно с земеделската общност решение на зелените предизвикателства, които са пред нас. България се намира заедно с множеството европейски страни на едно ниво по отношение на подготовката за новия стратегически план. И от лятото координационното звено в Министерството започва написването на националния стратегически план. Призовавам земеделската общност за активност, като благодаря за досегашната комуникация и всички предложения, които ние получаваме на електронната ни страница. Призовавам още веднъж земеделската научната общност към задълбоченост в намирането на най-приложимите, адаптиране към българските условия, земеделски практики, щадящи околната среда, запазвайки многообразието на почвата, запазвайки околната среда чиста. Това е нашето общо предизвикателство тази година и ние заедно, водени от науката, от добрите постижения в бизнеса, трябва да намерим тези мерки, които на земеделските стопани ще дадат и допълнително доход и ще пазим околната среда чиста за живот. Това, което иска обществото от нас, земеделските производители. Форуми от този мащаб са най-доброто място да обменим най-новите и успешни технологии в тази посока. Тази година имаме повишен интерес, има повишение на участниците в изложбата. Това са 650 фирми от 30 държави. Силно се акцентира върху машините и съоръженията за агроиндустрията, машините и съоръженията за винопроизводството. Имаме много добри находки в хранителната изложба Foodtech. Има нови храни, които са тенденция в храненето и новости като продукти за първи път на българския пазар, които идват от Италия, от български производители, от Гърция и от Чехия. Това означава, че изложението държи своя тонус и е представително място да могат компаниите да представят за първи път продукт, с който да печелят потенциал пред своите потребители. Производителите на вино, нека да акцентираме върху тях, отбелязан е ръст на производство за 2019 година. Да, и от Лозаро-винарската камара, и от агенцията по лозата разбираме, че има повишение. Това се усеща и на самото изложение. Ние акцентираме върху това да даваме тласък на малки компании, на малки изби, които да предлагат изключително български сортове, нови български сортове, с което подпомагаме българския пазар, а и те намират предложения за продажби на международния пазар.